Kleiner Hund. Ja, kleiner Hund. Вие колко са пораснали? Да. Направо са станали като ято... Аз не знам, то друга седмица ще е втора или трета след вакцината Ja, да им дадем първа капка. fein. Ja, fein. Много са пораснали, двойни са станали. Ja, fein, kleiner Те, Hund. аз казвам почти колкото другите са станали. Ja, fein. И пънави, мънави, всичко съм премесила, защото знаеш как се катерят. Това е направо ужас. Айде, айде. А бяха съм Kleiner Hund. Дълго време бяха по безстраден. Не знае как да такова. Двечките бяха... Да. Фоги обаче останали. А пък има един голям бунак. Той е най-големия и е най-големия бунак. Болди, мисля, А че друго, болди. чакайте And така. are Не there е some хомоген. more outside? We saw Един some е others when we Сигурно went. той. Where are they? Хомоген няма Outside. къде. Единият ден, Yeah. ако не един, Because we must... коне иде тук и Ей, се този чува. ли? Люб, да. Той седи и плаче. Na, du Kleiner. Останал сам. Du Kleiner, du вътре. Kleiner. И чакай, един коне както иде, чува крик. На сгодата играчка. И гледам, няма там гумена играчка, пак всичките седите слушат. Пак клик, по един ден скина из устата на коня. Те като се излизали, са донесли играчката тука. Заложили се и коня, нали, що дъвчи нещо му цвъка в устата.